Ето хора, тази снимка. Тази снимка в този профил не мога да се върна. Знам, че ми пишете защо не правиш видео. Защо не правиш видео. И това някакъв мъж дойде и ми такова профила и сега не мога да влизам в него. Пиша си паролата, там такова не става. Как пише грешна парола. Не знам хора. В този акаунт да почна да правя видео или не. Напишите ми в това видео. Хора. Аз в момента скочвам на игра. И моя брат гледа. Там страшно сръбската баба. Не знам дали я знаете. Не знам как се случи това нещо, хора. Ама много искам да се върна в профила, хора. Затова ви казвам, защо не правя видео. Затова хора ви казвам. Да не ме питате. Щях да направя едно видео много опасно с моя приятел. Червена и жълта врата. Да. Много е опасно, хора. По-добре не дайте го. Ето брат ми, по-добре не дайте го правите. Ето хора, чуете. Се поражда сръбската Смята се, че нейният дух обитава сръбските селски райони и хората могат да я видят, да танцува и да пее тъжни песни. Според легендата, ако някой я види, трябва да преживее нещастие и накрая да умре. Митът е включен в множество сръбски културни компоненти, включително музика, литература и филми. През февруари месец 2023 г.